В последните години осъзнах неща, които остават чужди за мнозина. Свързах се с корена. Пробудиха се стари и дълбоки връзки с България. Казвам това, защото силно вярвам, че напускайки тялото ни след така наречената земна смърт, душата намира нови хоризонти в стремежа си да придобие нови и всеразлични опитности, чрез които да се обогатява и развива, носейки в себе си спомена за всичко изживяно до момента. Та казвам, че я преоткрих, като това се превърна в един от най-важните мигове в живота ми до този момент. Разбира се, процесът на опомняне не се случва изведнъж и определено изисква своето. Говорил съм с много хора по този въпрос и те споделят абсолютно същото. А именно, че той те сполетява, когато моментът назрее, когато си готов. И тъй като вярвам, че думите ми ще достигнат до което трябва, ето как започва моята изповед. Осъзнах, че сърцето ми е в плен на всяко красиво кътче от нашата родина, на всяко сгушено и китно сърце, на българските народни инструменти, на всяка поляна, придаваща чувството за шир и свобода, на всяко едно пасище, на което стотици овце и кози радват очите и сърцата на случайните минувачи, а чувайки звънката мелодия на чановете, ненадейно се изпълваш с трепетно вълнение. Плен съм на всяка криволичеща планинска пътека и извиващо се до нея поточе. Любувам се силно на старите баби, имащи лек за всяка болешка, на местната традиционна храна и киселото ни мляко, на красивата възрожденска архитектура на старите къщи, на лавандуловите и розови полета, на всеки висок връх с спираща дъха гледка и на всяка низина с гъста и зелена гора. Тук се прекъсвам, за да ви припомня едни позабравени думи и музика, частица от необятното и неповторимо творчество на народа ни. Не случайно дедите ни са се хвърлили в люти и неспирни битки, в които да опазят всичко онова, на което днес имаме възможността да се любуваме и за което дори днес се водят тежки битки на немалко фронтове по отношение запазването на териториалната цялост, бит и култура на родината ни. Друг е въпросът, че често се отнасяме безотговорно и немарливо към завещаното ни. Ето защо е нужно да се дадем сметка за някои неща, за които може да намерите линк горе в дясно. Виждам живота и семейството си тук. Виждам как уча и предавам познанието на децата си. Виждам как откривам различни и непознати за мен досега места и герой, чието история да ме изпълва с гордост и преклонение. Не мога да ви опиша как се чувствам, когато пътувам из Родопите с колата си. Опитвам се да запечатам всяка природна картина в главата си, слушайки фолклорна музика, от която кръвта ми кипва. В тези моменти на уединение съм един от най-щастливите хора на Земята. Независимо от недотам задоволителното състояние на държавността ни, както вече казах, оставам в плен на тези земи и богатството, откриващо се по тях. Земи красиви и плодородни. Земи пропити с кръвта на милиони тракийци и българи. Земи с хилядолетна история и нестихващ дух. Истински се любувам на цветните и много по вид фолклорни носии, в които знаем е кодирано изконно важно познание за рода ни. Неотдавна приоткрих несравнимото величие на редица, къде забравени от някои, къде вечно почитани от други, писатели, разказвачи и поети, които безспорно са успели да запазят толкова много важни събития и безценно познание, така че учейки се от него, пред нас да остане само отговорността по запазването и предаването му на тези след нас. А това със сигурност не включва превеждането на противото на уж по-разбираем български език. А какво да кажем за даровитите майстори и занаятчии, народните творци, художници, певци и музиканти? Чудно ми е кога ще изплатим цената за труда и делото на всеки един от най-значимите личности на нашия народ, бидейки стожери на духовността и просветата през векове на гонения, терор и непрестанни опити за чуждо влияние. Говоря за обикновените хора с необикновени възможности, играещи ролята на бащи, учители, съседи, революционни и комитетски дейци. Говоря за българските даскали,
хора като теб и мен, избрали да посветят живота си в името на Майка България и нейното прибъдване. Всички ние сме благословени, задето сме се родили точно тук, ала за съжаление очите и умовете ни гледат в друга посока. Питам ви най-искрено, как да стане тъй, че да възлюбиш майка си, като не я познаваш? Как да я прегърнеш, като се правиш, че не съществува и те е сам от нея? Как да го бъде той нещо, като стоиш отстрани и дори не се опитваш да избършиш сълзите на тази, дето те е родила и отгледала, и която сега плаче и ридае, задето рожбите и са далеч от нея, в търсене на щастие и по-добър живот? Кога за последен път попита баба си как е живяла едно време? Кога разговаря с дядо си, пък го пита къде е роден и как е преминало детството му, та да се свържете всички с корена и да ви стане тъй мило на душата? Не мога да ви опиша чувството, когато се разхождам по билото на Стара планина и гледам от една страна Южна България, а от другата Северна България. Пречиствам се и се зареждам. Завършвам с едно от най-хубавите български стихотворения, чрез което поета и драматург Георги Чагаров разкрива любовта си към отечеството. Оставям ви да го прочетете сами.